Управлението на моторни превозни средства и продължението, както и с вашето смарт устройство, лаптопа, компютъра, продължението с таблетите, тъчскрините, телефоните, ръкшетъчната вълна от тампони спрямо дребна, едра, малка, средна, шарена, бяла, черна техника е момент състояние, където въздуха се отчита на датчиците. Това е като торнадо или цунами, което е наобратно и хаотично. Образно се изразявам временно състояние, но няма как в София поради сградите да се оформи освен изкуствено торнадо, мини торнадо, бебе или бебета, торнадота, които влияят доста негативно на човека, реално погледнато, или бебе цунамита, които са природни бестия, създадени от човека по изкуствен начин, от неподръжка, това, което мога да ви кажа, от мен Антони Найденов. Естествено, за това нещо се пише. Хубаво е да се пише, дори да няма, да в рамките на всяка година, на сезоните реално погледнато и с климатичните условия, метеорологичните условия, както и специалисти и продължението, не артисти, да може реално погледнато да се оформи качествена система, защото се поддържа и от нас хората, а пък и в образованието, дори да го нямате, има такива обучения в България, в чужбина, сертифицирани от миналото, от мене малко по-късно, не сега. Аз съм нов за системата от гледна точка, че не сте ме знаели, че и аз съм един от тях. От подобен научен, да, не учен, да е по-лесно, но малко по-различен. Усмихнах се за нещо, но ще си замълча. Поради каква причина, няма да казвам. Крия камерата. Няма да казвам, що съм се усмихнал, просто гледам коловоз, един хубав коловоз. От път на безопасност наредени. Автомобилите, естествено, мотори. Автобуси, бусове, и други тип моторни превозни средства и продължението. Това е, което мога да ви кажа. Всичко добро ви пожелавам и хубав ден, усмихнат, бъдете живи и здрави, на първо място, винаги ведри.